Здравейте, приятели! Намирам се в магазин за прежди на фирма Александър ЕООД. И днес насочваме прожекторите към нещо много интересно. Една луксозна и много ефектна нишка, която е част от новата колекция есен-зима на фирма Ярнард 2023 година, 2024 година. Това е преждата, казва се Ярнард Троя. Доста ефектна е. Едно кълбо е общо 100 грама и е 250 метра. Ето тук може да видите и съдържанието на самата прежда. Нишката е 78% акрил и 22% вълна. На места е едноцветна, а на други места е доста ефектна, защото е като молине. Обемна е, много е мека и е подходяща за блузи, пуловери, жилетки, шалове и шапки. За една блуза размер М ще са ви нужни около 500 грама прежда. Цената в сайта е цена за едно кълбо, а вие вече може да си закупите и цял пакет. Ето така е пакетирано. Вътре са 5 броя или общо 500 грама. Нишката е средна по дебелина и е добре да се плете на обръч или една кука номер 5. Тук може да видите страхотните цветове, които предлагаме. Аз съм сигурна, че те ще ви харесат. Благодарим ви, че бяхте с нас. Плетете, обичайте и обличайте!